ще отговорим на някои ваши въпроса, ще ви покажем малко стрит иллюзия и много целувки. А сега нека започнем. Много хора ме попитаха от кога занимавам, някой учили ме, как съм започнал и сега ще отговоря на тези въпроси. Занимавам се от сравнително скоро, общо взето около 4 години, като започнах съвсем на шега. Един приятел ми показа фокус и общо взето той не го направи много добре. Аз разбрах техниката по случайност и на другия ден в училище реших да направя с тази техника, но друг фокус, който на мен ми струваше доста по-интересен. Направих го първо моите ученици, после на съседчетата от другите класове, накрая почна да го правя всяко междучасие на всеки, който видя. И очевидно им беше доста интересен. И някакси ми тръгна едно такова име, че правя фокуси и за да го защитя. Започнах да гледам за някакви фокусчета в интернет и такива места. Научих 2-3 лесни, почнах да ги правя и тях, но накрая се наложи да почна и да ги събирам. Започнах да ги събирам. Да стават все по-големи дълги фокуси, все по-интересни, с времето започнах и да си измислям. И така, 4 години вече се натрупа опит, натрупаха се знания, доста вече от фокусите са си лично мои. Учители нямам, никой не ме обучавал общо взето, сам се уча, самоук съм. Това, което ми се е случвало, е от време на време, когато срещна колега, да обменим някакъв опит. Но, както казах, никой конкретно не се е захвана с това да бъде мой учител. Напоследък не тренирам особено много, но в началото, когато им беше по-трудно, съм тренирал по 17 часа на ден, което не ми се отразило по абсолютно никакъв начин, откакто си пия лекарствата, направо съм си супер. Това не трябва, това ще ми изрежда. Доста от вас ми пратиха клип на мой колега, който прави един фокус с целувки, там целува едни девойчета и така нататък и опитаха дали аз мога да го направя. Ами, тъй като мога, реших днес да видите именно този фокус, малко козметично променен от моя страна, както и някои други фокуси. Това го заснехме в градинката пред НДК и сега нека се пренесем там. Ще направя един фокус. Първо ще ти помоля да разгледаш тестенцето, да виждали има някакви фалшиви, някакви повтарящи се, някакви по-специфични. Надяваме се няма или поне не ги види. Идеята е се увериш, че щогода е истинско. Това жокерите с доларчета. Да, изглежда истинско, идеално. Добре. Ще използваме и още една карта, която е от друго тесте, същата фирма, но синя карта. Ще обясня защо, за да се забелязва по-ясно чия карта е. Тоест, синята карта ще бъде за теб, това е дама с пътия. Дама с пътия, Валес пътия. И ще помоля на Валес пътия да ни сложиш едно подпиш, че автограф, че рисунка, какво ти хареса, само да знае, че това е Валес пътия. Даже може и малко по-голямо хубаво да се вижда, ако искаш още едно на пари. Имам остатки. Ето, две си имаме, още по-добре ще забелязвам. Сега, ще задържи за секунда. Много ти благодаря. Валес пътия го взимаме, сгъваме го хубаво и ще помоля да си го сложиш ей така, между зъбките. Идеално! Сега, другата карта, която става за теб е двойка каро. Ще ти сложа едно автограф, че си имаш от мен. Ето така изглежда. Ще помоля пак да задържи за секунда. Взимаме двойката каро, сгъваме я хубаво и ще помоля ти да захапеш. Идеално. Сега ще помоля да ги преберете зад зъбите си и за малко да допрете устни. Една кратка целувка за камерата. Съм ви много благодарен. Идеално. Сега ги изведете и да се надяваме, че ваша целувка била магическа и всичко се е разменило. Ами надявам се да ви е харесало. Картите си остават за вас. Ще помоля някой да разгледа тестето, да се увери, че е нормално, защото е нужно. Ако искате да гледате, заповядайте, няма никакви проблеми, само да не ви е срам. Как си извай бирата? Изглеждаш ли ти нормални? Да, разгледай ги, кажи на всички. Ако иска някой друг да разгледа, също не ги разгледа. И дайте да се увери, че са нормални. Нормални са на пръв поглед, това е много добре. Не се повтарят и така нататък. Ама само на пръв поглед. Какво? Само на пръв
На пръв поглед, да. Естествено. Се опитам да ви убедя, че не са толкова нормални. Ще ви направя нещо, което ми е от любимите всъщност номера, най-визуалните. Тоест, кажи ми стоп някъде. Стоп. Тък му едновременно казахте. Оп, само че извадих повече, така че пак ще каже някой. Стоп. Както и да е, спряхме на Асока Ро в случая, взимам го, прибирам го вътре. Сега най-горната карта в момента е щитица пика. Не ми трябва обаче Асока Ро до една отгоре на тестето. Взимам щитицата. Оле-ле. И става на Асо. Няма, няма нищо, но да кажем, че Асото е някакво по-магично, ще се опитам даже да ви докажа, че... Може доста, да. Се опитам да ви докажа, че е магично Асото. Как ще стане това? Ще опитам да го вадя... Какво викаш? Повтаря се около 25 пъти или? Не, реално, реално го няма повече от един път. Ето го най-отгоре. Няма другия са. А, има е там едно. Да, да, то това е. А, това е купа. Е, гро. Добре. Има да, няма друго каро, но ще се опитам да ви покажа да изглежда така, че има повече от едно. Кажи ми стоп някъде. Стоп. Кажи ми стоп някъде. Стоп. До тук станаха две, това ще го взема. Ще ги размеся. Да видим дали има повече. Кажи ми стоп някъде. Стоп, стоп. Тази, която отгоре више, покажи им я на всички. И да се надявам, че пак ще е сокаро. Явно има повече, но все пак ще пробваме и малко по-различен подход. Докусни ми с пръстче, на която и да е само с пръстче отгоре. Чак само тази. Кажете и каква е? Няма да кажа. Да, явно това е някакво магично, няма да ви правя вече с него, за да бъде честно. Силният искаш ли ми скаш някой вкус? Да, работата ми е малко по-различна, по-скоро да ви забавляваме. Добре, ще опитам да направиш по-сложно, да ви е по-забавно. Като ще помоля някой по желание, един обаче тъп път, да ми каже стоп. Където ми се каже стоп, добре, ти ще си. Ако ми кажеш тук, например, тази карта, която никой не я вижда, взимаш я, показваш и ми, аз ще се обърна с гръб и после си я върнеш. Трябва да кажа само стоп, нали? Да. Стоп. Тази, която отгоре замия, покажи ми на всички, аз ще се обърна. Прибери я после. Искаш ли ги размесиш? Или някой иска ли да ги размеси изобщо? Ето. Всички помните карта, надявам се. Да. Аз ще взема кутията. Ще прибера тестето. Вътре. И ще помоля, ще ме деши. Супер. Ще напиша предсказание на кутията. Тоест, какво смятам аз, че сме, сте си избрали, по-скоро тя избрала. И пак е Асо, нали? Не, искрено се надявам да не е, защото означава, че бъркам. Ще моля да издържиш. Сега всички искам да ми кажат дали успявате да прочетете карта, която тя се е избрала някъде. Пише ли някаква карта някъде? Нищо не се разчита, нали? Почти. Дидо, виждаш ли го ти? Това е супер. Сега гледайте внимателно обаче, защото то китайски трябва да стане все пак на български рано или късно. Дама Каро. Добре. Не стане. Дама Каро. Аз не знам да стана. Да. Не. О, добре. Това е яко. Оли, това е яко. Ясно, значи тестето и кутията са магически. Да, да, да. Значи ги вземем. В такъв случай, ми не, ще ги смениме. Искате ли да имам право с друго? А мога да са магически и тея. Ето, провери ги. Нека да пробваме и тези. Кажи, ако изглеждат нормални. Не изглеждат нормални, има 100 точки. Айде, нормални са. Има точки. Добре, сега ще покажа. Пак може да ги накараме да изглеждат ненормални. Например, щитицата отгоре, ако искам да се смени и трябва да стане само с една ръка, ще стане на една четворка, например. А, да, стигнахме до синята карта, която отново ще изпълня синята стезе, да се убедите съвсем, че е магическо. Ще помоля... Ще помоля... Да, благодаря ти. Кой ще набие едно автографче отгоре? Аз. Ела. Нека всички хубаво да виждат все пак, че има автограф. Подпиши се. Трябва да се подпиша. Да. Е, стига да е. Идеален автограф. Ще помоля... Ще помоля да го видиш само хубаво, да се запомни, всички да го видите. Ооо, сега ще питам, има ли двойка, има ли гаджета? Двама... Да, yeah, две двойки. Добре, трябва ми едната. Къде? Ти имаш, ти с тебе гадже водиш ли? Не. Не, да, вие сте двойка. Как? Ще може ли да ви използвам за секундичка? Ще може, супер. Тази двойка с нейния автограф, синята, взимам, сгъвам я.
Не. А, не, не, моля ти се. И ще моля да я захапеш. Хубаво, със зъби. Идеално. Тази, която е отгоре, аз ще я подпиша. Не, гълти, гълти, да. Това е моят автограф, ето всички да го видят. Ето. Взимам, скъвам го. И ще помоля да захапеш. Сега, ако може, и двамата преверете ги зад зъбите си и сцелунете набързо. Една целувка и да се надяваме, изкарайте ги, че си сменили местата. Тоест, тук трябва да има моят автограф с деветка купа, а там нейния. Я да видя. Ама двойката не беше си някъде? Сериозно? Сериозно. Ама двойката не беше си някъде? Беше. Те ги размениха са. Там вие. Участвате с него, нали? Колко ви пъти? Не, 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 повече. Те са подарък за вас, може да си ги задържите. Така че много ви благодаря на всички. Надявам се да ви е било забавно. Първо ще ви покажа картите, за да ги видите, че не са някакви по-специални или повтарящи си, или някакви такива глупости. Не ги видите. Общо взето, нормално е тестето. Отзад всичките с червен гръб. Това ви покажа умишлено, защото ще използваме за този фокус една синя карта. От цялото тесте. Ето тази. И по-конкретно, вие сте двойка, нали? Не сте ли? Не. Не, има ли двойка гаджет? Тук или няма? Не. О, добре, супер. Момичета, ще имате ли нещо, преди малко се целунете? Две момиченца. За една секунда ще бъде. С теб няма да ми е по-добре. Значи ето. Ей, на. На теб ще бъде фокуса. Не. Не се притесняй. Не се притесняй. Само да видя къде съм си оставил. Да, ето ти, супер. Ще помоля да ми направиш едно автографче на тази десетка купа. Това е за да се знае, че е твоята карта всъщност. Ето как изглежда, да не се чуди. Сега ще обърна. И ще накарам нещо странно. Твоя десет купа е синя, така ще се различава хубаво от нейната карта. Ще моля да захапеш със зъби, колкото и да е странно. Захапя. Сега ще дай твой ред, така че... Тройка пика, пък аз ще я подпиша, за да си имате и автограф и от мен. Ето как изглежда. Десет купа и тройка пика ги сгъваме. Всъщност твоето вече сме сгънали. Ще помоля ти да захапеш моя автограф. Супер. Сега ще може да си проверяте зад зъбите. Бърт. Все едно ще е гълтате. Буквално няма да я гълташ. Чисти се спокойно. Зад зъбите. Аре бе. Да изям карта. Не, не, не. Служи се зад зъбите просто. А, ето така. И се целунете за една секунда. Само запрете устните. И да се надяваме. Сега изкарайте картите. Всичко да се е разменило. Синята карта е станала тройка пика с моя автограф. А не, тъде стана десет хубаво. Ами, просто иллюзия. Надяваме се да ви е било забавно и интересно, а за да не изпускате следващия епизод, абонирайте се за нашите канали в VBOX и YouTube, както и за нашата Facebook страница, където може да следите разни по-интересни въпроси около шоуто. До следващия път!